Зачестяват сигналите за онлайн тормоз при непълнолетните. Как можем да се справим с този проблем? Питаме сега Антонета Василева от Центъра за безопасен интернет, на което казваме добро утро. Тормоз ли е правилната дефиниция? Онлайн тормоз при непълнолетни или нека да си го кажем директно сексуален такъв? Онлайн тормоз е един от най-големите рискове за българските деца. Истината е, че сексуалната онлайн експлоатация е всъщност с тревожно растящи данни заради пандемията от миналата година. Европол в средата на миналата година докладва 100% ръст на сигналите към онзи момент. В рамките на година и половина ние наблюдавахме при нас между 20 и 60% ръст на опитите за директна връзка и за онлайн контакт на педофили с деца. Как стават? Кои са най-честите начини? Нека да го кажем, не знам дали ни гледат много деца, но пък могат да видят това нещо в интернет. Важно е родителите да го чуят, защото децата са в интернет в 99% от времето и пандемията влоши тази тенденция много бързо. Случва се по много по-лесен начин, отколкото всички ние си представяме. Децата общуват много повече с непознати в мрежата. Педофилите използват фалшиви профили и се прави на 13-14 годишни, съответно момичета или момчета, и търсят контакт с деца. Често тези деца, които се подават на такъв контакт, са самотни, търсят внимание, чувстват, че възрастните дори в семейството не им обръщат достатъчно внимание. И естествено, педофилите са хора, които много лесно и бързо... Но пак питам въпроса, как на игра... На усмеляваш се или казваш истината, как достигат някакви подобни действия и оттам на сетне пък зависимости? Непознатите в интернет стават приятели с децата и много бързо, общо взето понякога в рамките на един час. Не само комплименти, използват постовете на децата, особено тези, които са негативни и тъжни, използват тази информация и в рамките дори на един час може да се стигне до разговор за секс и да поискат гола снимка на детето от среща или да изпратят гола такава и по този начин да поискат обратно. Децата, особено в началото на юношеството, са склонни да изпращат такива снимки като част от израстването, от любопитството. За тях интернет е общо ето анонимно пространство и се чувстват безопасно там. Разбира се, тази безопасност е абсолютно илюзорна, защото много бързо след това си дават сметка, че са попаднали в много неприятна ситуация, в която или трябва да продължат да изпращат голи снимки, включително и сексуални актове видео, или пари. Защото има и такива, които изнудват за пари. Ако имам твоя гола снимка, започвам да те изнудвам. Ако не ми изпратиш още голи снимки, ще кажа на всичките ти приятели, защото съм част от мрежата ти от приятели, ще пратя на родителите ти, всички в твоето училище ще разберат, че си ми пратила това видео или пратил, защото стават жертва и момчета, и момичета. Говорим за училище, говорим наистина за тези зависимости. Ако имам твоя снимка или новина, която е сетивна за останалите и ти не искаш никой да я знае, аз мога да те тормозя. Но това само не говорим за възрастни, които навлизат в това пространство, или между децата съществуват също подобни зависимости. Децата често си така изпращат такива снимки и така наречения секстинг е новия флирт на дигиталното поколение. Не текстинг, а секстинг. Секстинг, да. Okay. Те флиртуват един с друг. Имали сме случаи на линията, които са дори онлайн връзки, виртуални, които с година са продължавали и децата никога не са се виждали на живо, нито пък са имали сексуален контакт, но въпреки това са разменяли доста сексуално съдържание помежду си. Понякога в разочарование от приключване на връзка може да се случи дете да изнудва или да злепостави с такава снимка своето вече бивше гадже. Така че е много важно децата да не изпращат такива снимки и да изобщо родителите да водят разговор с тях къде са границите, къде е личното пространство, не трябва да се преминава и да напомнят непрекъснато на децата, че каквото качим в интернет, снимка, пост,
то започва свой собствен живот, който ние дори от центъра да го свалим, защото можем да направим това, ние сваляме такова съдържание, но истината е, че снимката или видеото има собствен живот, то може да се разпространи безкрайно много пъти от различни хора и ние не можем да хванем всички разпространени снимки или видеа. След точно това ще ви попитам, как да възпитаваме, как да кажем послание на тях, на децата, без пък да бъдем така наставници, за да могат да разберат собствен живот. Това ли е дефиницията, която достигат и разбират децата, че една снимка не е контролируема оттам насетне. Когато изпрати на даден човек, той утре може да е с друго настроение, може да членува в някоя трета група, оттам насетне да се случи 15 пъти разпространена. За подрастващите най-добре се разбира от пример. Защото те не вярват, тъй като няма достатъчно натрупан опит. Обаче вече има достатъчно примери, в които деца и юноши са пострадали и когато излезе такава информация и в медиите, и в онлайн издаята, родителите могат да го използват като повод за разговор и да попитат, ти такива снимки произвеждал ли си на теб, някой пращал ли ти. Разговорът за секса е много труден между деца и родители, особено ако не е направен на време. За съжаление в България темата е табу, както в семейството, така и в образователната система. И когато децата станат жертва на онлайн сексуално посегателство, им е още по-трудно да потърсят помощ или да споделят на родителите си. Затова доверителните отношения са ужасяващо важни, колкото изтъркано да звучи. Кога трябва да започнем да говорим за секса и да ги ограмотяваме? В първия момент, в който детето попита откъде идват бебетата, оттам започва разговора за секса. И най-добре е да казваме истината с подходящи думи, а не да ги лъжем, че щъркелите носят бебетата, защото те не ги носят. Много е важно децата да чуват истината от родителите си с подходящи думи, защото когато не я чуят от тях, я чуват от улицата, от съученици по грешния начин. Желанието да си намерят своя собствена среда, в която да са избягали от реалността, от родителския контрол, може би и от учителския такъв. Това ли е пък техният мотив да търсят подобни не споделени с останалите сфери, контакти, преживявания? По отношение на сексуалното израстване в юношеството, любопитството е водещото. Контрола е, избягването от родителския контрол е на второ място, но особено от 13 години нататъка водещо е любопитството, желанието да научиш повече за собственото си тяло през огледалото. Интернет и селфитата вече играят ролята на това огледало. И когато нямаш и достатъчно самочувствие, защото то се изгражда точно в тези години и за външния си вид, децата търсят одобрение, търсят положителна обратна връзка онлайн, включително от непознати. Някак си повече се доверяват на такива хора, отколкото на собствените си родители, които оказват да изглеждаш чудесно. Те винаги ще кажат най-хубавите неща. Това заключване, тази дигитална трансформация, генерално, която претърпя цялото човечество, не само в България, това ограмоти ли мълчуганите или ги прави по-зависими? По-опасно ми става по този начин пространство. Казвате, че сигналите се увеличават над 17 000 за 2020 година. Да, сигналите се увеличават, защото децата са все повече в интернет, но истината е, че това е една тенденция, която върви от доста години и пандемията само я затвърди. Факт е, че децата винаги ще бъдат в риск в тази дигитална социална среда за тях, както са в риск, когато растат в парка, защото ние като родители ги учим как да оцеляват и как да се пазят в офлайн света. Трябва да правим същото и за онлайн света. Нещо, което родителите често подценяват, защото виждат, че децата добре се справят технически с дигиталните устройства. Проблема е, че те се справят много интуитивно, защото устройствата са интуитивно направени, но това не ги прави подготвени за всички рискове, които дигиталната среда крие в себе си. Трябва ли един родител да има TikTok на финала? Един родител не трябва да има TikTok, но трябва да следи какво харесва детето му в TikTok, какво следи, какви са му любимите теми, какво обича да гледа и да прави. Антонета Василева, Център за безопасен интернет, коментар за тази тенденция, която виждаме вече и не само за предизвикателството в TikTok, а и свързани с сексуалните такива посегателства, защото интернет е твърде свободно и опасно пространство.